Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Мариан Карагьозов, политолог от Института по балканистика при БАН. Ще говорим за амбициите на Ердоган и доколко те засягат централно-азиатските страни, онези републики от постсъветското пространство. Дали това е някакъв допълнителен сюжет в глобалното противопоставяне? Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря ви, че приехте се. Аз представих темата по възможно най-сложния начин. Обаче, докато в Европа се води война, реалността е, че Турция и Ердоган тихичко действат в Централно-азиатския фронт в опита да привлекат към орбитата на Турция всичките тези държави там. И това е вярно. Това е вярно. Освен това, това не е ново, не е от началото на войната в Европа, доста по-трайна политика. И на следващо място, това е, можем да кажем, поредната вълна на турския интерес към Централна Азия. Всъщност, и защото исторически... това е мюсюлмански свят. Да, и тюркски свят. Повечето от тези републики, с изключение само на една, в която езика е по-близък до персийския, говорят тюркски езици. Тоест, братовчеди, както са славянските езици, братовчеди на турския. По време на Втората световна война има един интересен епизод, когато германската армия е под Сталинград, тогава на път към Кавказ. Тогава в Турция се възражда един много голям интерес към тюркското пространство в Централна Азия. Той обаче е много ефимерен, защото скоро Съветския съюз влиза в контрнастъпление и става ясно, че илюзиите, че Германия ще победи Съветския съюз, са неоправдани и съответно Централна Азия няма да стане някаква свободна територия, в която Турция би могла да проектира своето влияние. Втората вълна на голям турски интерес към Централна Азия се зароди след края на студената война. Тогава тези републики добиха независимост. Турция с тогава подкрепата и благословията на САЩ искаше да вземе ролята на по-голям брат. Проблема беше, че в този момент Турция нямаше капацитета нито икономически, нито политически да може да проведе една сериозна политика, защото за 90-те за самата Турция бяха много бурен период, нестабилни управления, няколко политически кризи, коалиционни правителства, икономическа криза също така. Така че 90-те, въпреки активното отваряне в културната, в икономическата, в всякаква друга сфера, също не дадоха очакваните от Турция резултати, но след като вече имаме от 2002 година насам в Турция еднопартийното управление на партията на справедливостта и развитието, тя доста целенасочено работи наистина и към Централна Азия. Това, заедно с Балканите и с Кавказ, са едни от районите и Близкия изток, които са ключови за партията, в смисъл, че върху тези райони трябва да се изгради турското геополитическо могъщество. Защо настоящия момент е подходящ? Може би защото Русия е фокусирана върху Украина и други проблеми. Това също. Централно-азиатските републики също търсят диверсификация на своите контакти. Големия проблем за тях, разбира се, е, че от едната страна е Китай, от другата страна е Русия, от третата страна е Афганистан и Иран. Тоест, те са заключени в сърцето на Евразия. Това е една територия, която няма, нито една от тези републики няма излъз на море, ако не броим Каспийско море, но то също е... То е вътрешно. То също е затворено море. Така че те нямат достъп до световния океан. И същевременно обаче пък са на един кръстопът в Евразия, който е много важен от гледна точка на китайските проекти, свързани с един път Belt and Road, един пояс, един път. Един пояс, един път. Така че те се опитват по този начин да разнообразят връзките си. Китай и Русия са водещите търговски партньори. Турция най-често е трета, но все пак тюркското сътрудничество чрез различните му проявления е някаква гаранция и някакъв изход, за да се избегне твърде голяма зависимост пък от Пекин и от Москва. Защо тръгнахме от тук? Защото Казахстан е една от тия държави.
Споменахме вече, че те нямат излаз до Световния океан. Казахстан разчита на един петролопровод, наречен CPC, Каспийски петролопровод, през който транзитира нефт посока Европа през Русия. И този петролопровод беше спрян, защото Жомарт Токаев, президента на Казахстан, предложи в контекста на войната, която Русия води в Украйна, да увеличи доставките на петрол за Европа, за да балансира ситуацията с енергийните нужди на континента. В момента, в който това се случва, руски съд изнамери някаква причина, свързана с документацията на петролопровода за действие при бедствия и аварии, как ще изчистват петрола от морето и така нататък, от Каспийско море. И съда разпореди затваряне на петролопровода. Каква е ситуацията? Рускоязичната литература, медии, той е известен като КТК, този петролопровод. През него минават около 55 милиона тона нефт годишно. В момента от тях могат да бъдат пренасочени по други маршрути едно неголямо количество, около 16-17 милиона тона. В момента в света има един дефицит на нефт, тъй като едновременно няколко големи производителя Иран, Венецуела, Русия се намират под санкции. Поради това виждаме, че би следвало цените на нефта да са значително по-ниски, но те са около 120 долара. Не... Падна малко. В интерес на истината сега са доста под, малко над 100 са. Но така или иначе значително над нивата от миналата година. От, да кажем. Така че, всъщност, трябва да кажем за нашите зрители малко от предисторията. Каспийско море граничи с няколко държави и трябваше да бъде разделена неговата акватория. През 2018 година, след дълги преговори, беше постигнато споразумение как да се делимитира морската зона. Но Русия и Иран специално подписаха това споразумение с оговорки за екологията и замърсяването на морето. Миналата година, през август 2021, имаше един разлив, така че екологичните съображения, на които съда в Новоросийск базира решението си да спре за 30 дни преноса, докато бъдат отстранени тези екологични вреди. Има прецеденти в историята, които наистина показват, че там има... Не са безпочвени. Освен това, там... Ема, някакси много добре съвпада с... Геополитически, какъв удобен момент, нали, да стане такъв... да се вземе такова решение. Така че там въпроса има... Но всъщност този консорциум, който контролира тръбопровода, той включва и руската транснефт. И транснефт, и руски компании, включително Роснефт, Лукойл, имат участие в казахстански и в азербайджански находища. Тези находища за значително увеличаване на техния капацитет се нуждаят от значителни инвестиции поради не особено съвременните технологии. За Казахстан говорим, нали? Да. Жомарт Токаев е казал веднага: спешно мислете за диверсификация. И това спешно мислене за диверсификация може би включва страни като Турция по някаква форма. Вероятно да. За момента едната голяма така насока на централно азиатските въглеводородни ресурси беше Русия, Новоросийск, а другата голяма дестинация беше Китай, който като една развиваща се икономика има нужда от големи количества и природен газ, и нефт, и е склонен да ги купува. Знаем, че изграждането на тръбопровод отнема години, отнема инвестиции и изисква един стабилен и сигурен пазар. А китайците са готови да предоставят такъв пазар дългосрочен. Сега в този контекст, който ние очертаваме, как изглежда енергийната война, която Русия води с Европа? Фон дер Лайен е казала: гответе се за тотално спиране на газа. Това изглежда, може би, все по-вероятно, защото забелязваме, че Русия е готова да отиде дори към прекъсване на контракти, които бяха дългосрочни.
не на спотов пазар. Изобщо имам едно подготвено късо коментар, че свързано с плановете на съюзниците да наложат таван на цените на руския петрол. Нека да го видим, колеги, ако имаме готовност сега да го пусне вместо след разговора, за да може да го коментираме след това. Пуснете го, моля. За пръв път имаме почти реална ценова цел. Очаква се ограничение на цената от 40 до 60 долара за руския петрол. Какво значение може да го каже на суровинния комплекс? Ако говорим дали руския петрол ще се продава на тази цена, след като бъде ограничена, последиците може да са минимални. Защото цялата идея на таван на цената е да поддържа същия поток на молекули и евентуално намаляване на приходите за Русия. Това означава, че като цяло ще имаме по-малко стрес за повишение на петролния пазар. От друга страна, рискът е да се окажете в сценарий, в който Русия да се откаже. Тогава ще имате значителен риск от повишение на суровия петрол в света, поне за известно време. Дали може да стане това, което се предлага? Каква е логистиката на процеса? Ограничението на приходите работи двустранно. Идеята е новаторска. Заслужава според мен похвала за креативността. Предизвикателство за предлагането би било доста трудно обаче. Отчасти проблемът е, че трябва да има убеждаване. Ако заради собствената си енергийна сигурност трябва да се избират между руския петрол и останалия, може да е труден избор. Ще бъде много лесно Москва да разедини съюзниците, като добави увеличение в диапазона. С Мариан Карагьозов разговаряме. Той е моя гост от Института по балканистика при БАН. Разговаряме за турската политика в контекста на войната и ескалацията на енергийната война между Русия и Европа. Очаквате ли, че някаква такава мярка, като налагане таван цените на руския петрол, би могла да бъде полезна и да сработи? Хем потока молекули да не спира, хем ако може да не влиза същото количество пари в хазната в Кремъл. Мисля, че Европа се оказа в окото на една перфектна буря, както гласи клишето. От гледна точка на това, че тя започна едни много амбициозни планове, свързани с зеления преход, на намаляване и в близко бъдеще тотално зануляване на емисиите от... Да, но Европарламента гласува газ и ядрена енергетика. Но това беше преди войната в Украина. Толкова зелено, че няма накъде. Но това беше преди войната в Украина. Така че едновременно ние започнахме да изключваме част от своите енергийни мощности, топлоцентрали, въглища, включително ядрената енергетика в Германия преди няколко години, помним. Същевременно обаче след избухването на войната се оказа, че количествата втечнен природен газ, който Европа може да закупи, обемите от други производители не са достатъчни за да компенсират изключването на Русия. Например, Азербайджан е един относително неголям доставчик. Дори и той да удвои капацитета, който доставя за Европа от 10-12 милиарда да се повиши на 20-22 милиарда, на фона на 150 милиарда кубически метра руски газ, които пристигат, ако не греша в Европа годишно. Едно такова увеличение от страна на Азербайджан с 10 на 12 милиарда не решава европейските проблеми. Да. Турция обаче, разбира се, е в изгодно положение, тъй като евентуални доставки от Централна Азия, Иран, Северен Ирак и Азербайджан биха минали през нея, но трябва да посочим, че те са под голям въпрос. В Иран инфраструктурата е остаряла, изисква големи инвестиции. Иран се намира под американски санкции. Не са ясни обемите, които Северен Ирак би могъл да произведе. Там има спорове и с централното правителство в Багдад, как да бъдат разделени приходите от петрол и газ. Така че доста са неизвестните и по-скоро бихме могли, знаем, че
Например, терминалите за втечнен газ трябва да се изграждат година, две и така нататък. Така че не съм сигурен дали до този зимен сезон или до настъпването на тази есен всички тези решения, които сега се обсъждат, ще видят бял свят. Предстоят ни, боя се, доста тревожни от гледна точка на енергийната сигурност месеци. Какво е отношението на Турция към разширяването на Европейския съюз посока Западни Балкани? Тия неща, които се случват в Скопие в момента, засягат ли Анкара по някакъв начин? По принцип, Турция винаги е приветствала разширяването както на Европейския съюз, така и на НАТО към Западните Балкани, защото смята, че това са страни, с които тя има добри партньорски отношения, съответно те биха могли да бъдат нейни съюзници вътре в съответния блок и освен това, като един доста дълго чакащ кандидат за присъединяване към Европейския съюз, общо взето Турция смята, че разширяването е и в нейн интерес. Това са нашите балкански братя. Да, много интересна ситуацията, защото сега ВМРО, ДПМН прави протести, имаше ескалация на напрежението, коктейли, молотов, ранени полицаи и така нататък. И се смятат, че за това седи дългата ръка на Белград, нали, и още по-дългата ръка на Москва, че френското предложение означава българизация на македонците и тем подобни неща. И в същото време сръбският президент Вучич става и казва: приемете предложението на французите, то е добро за вас. По принцип, тъй като очертахме един триъгълник Белград, Анкара, Скопие, в тези отношения Турция винаги развива много добри отношения с Македония. България признава първа Македония, Турция е втората страна, която прави това и първата страна, която открива дипломатическа мисия в Скопие, изпреварвани. Защо? Защото от турска гледна точка добро присъствие в Македония осуетява евентуално сръбско-гръцко сътрудничество. През 90-те години в Турция имаше такива опасения, че евентуално би могла някаква православна ос да се изгради между Белград и Атина. Така че за Турция... То не е като да не се е случвало назад в годините. Да. Почерпен от историческия опит. Така че заради това за Турция беше много важно да поддържа добри отношения с Македония и общо взето Турция винаги е била един от членовете на НАТО, които са се застъпвали активно за Македония. Мисля, че такава е политиката им и по отношение разширяването на Европейския съюз. А каква роля игра Албания в турската адженда, ще ме извините за прекрасната българска дума, на Балканите? Албания е друга важна страна, с която Анкара развива и икономическо партньорство, както и военно. Една от първите военни бази зад граница, които Турция придобива, е правото да използва една албанска военна база, която още в началото на 90-те години Турция помага да се ремонтира. Освен това, там отношенията винаги са също допълнително осложнени от това, че Албания не се разглежда като фактор сама по себе си, а и в взаимовръзката и с Косово, в отношенията и с Македония. Целият комплекс проблеми с Гърция. Ще ги раздели ли Евросоюз за двете, Скопие и Тирана, според вас? Българската позиция е, че всяка страна заслужава оценка според собствените си заслуги. В този смисъл България няма възражения към присъединяването и към започването на преговори за присъединяване с Албания. Мисля, че би било в български интерес, ако Албания получи такава зелена светлина, защото в такъв случай ще бъде свалена отговорността от България, че сме блокирали техния път и добре, ще остане Македония да реши собствените си проблеми. Тук искам да насложим още един много любопитен детайл. Защо Нидерландия и Албания обявиха началото на някакъв нов политически съюз в рамките на Европа? Това пък какво е? Дали е част от изпълнение плана на Макрон, който имаше идеи за Европа на много скорости и тем подобни неща? И откъде на къде точно
Хага и Тирана? Зависи от кой лагер сме. Ако сме от скептиците, бихме казали, че това е още една чакалния. Ако сме така по-оптимистично настроени, можем да кажем, че това е една стъпка подготвителна към пълноправно членство в Европейския съюз. Вероятно, истината е някъде между тези две популярни. Рюта и Рама. Рюта и Рама. А самия Марк Рюта... Не, защото на Нидерландия се носи славата, че... Че е една доста твърда по отношение, примерно, да, в България, в Шенген. Да, тя гласно изказва това, което големите, германци и французи, не искат те да изрекат, предоставят тая възможност на Нидерландия. Нека да видим по-конкретно какви ще бъдат очертанията, за да можем да кажем дали по-скоро това е една залагалка и заместител или нещо, което реално подготвя страните за някаква политическа или интеграция в, да кажем, обща външна, обща политика по сигурността. За момента ни е трудно да направим каквито и да е категорични изводи, тъй като тези предложения все още са доста мъгляви и в процес на обсъждане. Можем да кажем, че се тества и общественото мнение до известна степен. Да кажем за финал и няколко думи за Босна и Херцеговина. Там ситуацията каква е? Защото има притеснения, свързани с опитите да бъде дестабилизирана по линия на руско-сръбската връзка. Мисля, че един анекдот е достатъчно показателен. Преди 10-ти години в Босна имаше много голяма вълна протести, свързани с безработицата, с икономическото положение на страната. И в Босна и Херцеговина на всяка кутия цигари и кутия мляко, каквото и да е, по закон трябва да има надписите на трите езика, които са почти еднакви, разбират се, и сръбския, и хърватския, и босненския. Така че на един от плакатите по време на тази вълна от протести в Босна пишеше: гладни сме на три езика. Мнението на хората в Босна беше, че тези протести са били най-хубавото нещо, което се е случило на страната след войната, защото всъщност се показало, че босненци, че бушняците мюсюлмани, че сърбите православни и хърватите католици имат еднакви ежедневни проблеми и еднакво им е омръзнало от техните политически ръководства, които манипулират етническите им чувства и така нататък. В този смисъл аз се надявам, че този епизод показва за това колко са тежки проблемите в Босна. Но се надявам, че босненците ще намерят мъдрост да изградат един път към бъдещето. Вие направихте чудесен анализ, за което много ви благодаря. Идеята беше да покажем, че в геополитиката и в политиката няма вакуум. Ако там не присъства Европа активно, ще присъства Турция. Ако не присъства Турция активно, ще присъства Русия или някой друг. Така че защо не е Китай? В най-добрия български национален интерес е там да присъства Европейския съюз. Това е което аз исках да кажа. Така че ви благодаря. Пазете се, бъдете здрав, желая успех. Благодаря. Мариан Карагьозов, гост в студиото на Света Бизнес.